Корупцията в България, особено в сектора на инфраструктурата, е дългогодишен проблем, който сериозно влияе върху качеството на пътищата и безопасността по тях. Многократно са излизали разкрития за неправомерно изразходвани средства, некачествено строителство и завишени цени на проекти. Пример за това е последният скандал с липсващите 4 милиарда лева, които е трябвало да бъдат инвестирани в пътната мрежа, но не е ясно къде са изчезнали. Лошото състояние на пътищата, липсата на адекватна поддръжка и неправилното управление на ресурсите са сред основните причини за множеството катастрофи в страната. Вместо да се съсредоточат върху решаването на тези проблеми, институциите, като МР и прокуратурата, често предприемат акции срещу гражданите, например чрез конфискуване на автомобили, като представят това за мярка срещу катастрофите. Такива действия обаче създават усещането за репресивни мерки,